Бях се заглушила. Здравейте! Ще играем паркур. Пак тия тролванията, много са гадни. Да, лайк, subscribe, коментар и камбанката. Няма пляскаемо. И да, сега започваме. И трудно да падне. И също умре. Юп. Юп, твоят мать. Бумуке маре, си играе, бумуке маре, голям пожар. Ей! Не е лесно. Много гадно ниво. Ама няма бе, ще го взема там каквото и да е. Предполагам, защото е някаква ръка такова, нали, да. Да. Така. Не, стигай, Оняк! Отдавна се каня да кача, но все не качвам. Минах го. Супер. Тия червените. Много ги мразя. Бум лакабаре, голям пожар. Как мина пред мене? Тъпощадие нада. Бягай от кама. Бум лакабаре. Еси, тя умря.